Това е най-иновативният телефон за 2026 година. И причината не е камерата, нито дизайнът, а една функция, която всички сме забравили, а толкова много обичахме. Сменяемата батерия. Това е Raglan Saver 7 Pro. Паднала ти е батерията. Вадиш я, слагаш нова и продължаваш. Всяка една батерия е с 5550 мАч. Имаш и втора батерия в комплекта и издържат с дни. Дисплеят е 6,67, AMOLED 120 Hz. Работи много гладко, ярък е и е много контрастен. Под капака имаме Dimensity 7050, 12 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Камерите също са впечатляващи. 50 мегапикселова основна, 32 мегапикселова селфи и 64 мегапикселова за нощно виждане. И тук имаме нещо, което почти нито един телефон няма. Професионална термална камера. Откриваш течове, топлинни загуби, прегрели кабели, а здравината е на много високо ниво. Сертифициране по IP68, IP69K, има военен сертификат, ударостойчив, прахоустойчив и водоустойчив. Raglan Saver 7 Pro не следва трендовете, той ги връща. Наличен е в greenmobile.bg. Би ли избрал телефон, който е с сменяема батерия през 2026 година? Сподели ми долу в коментарите и не забравяй да ни последваш за още интересни видеа.